Знаете ли кой е този бранд? Разбира се, че знаете. Почти няма човек на планетата, който да няма представа какво е това. И който да не го е опитвал. Това е Кока-кола. Но замисляли ли сте се как е възможно един продукт, който всички знаем, че е вреден и пълен с захар и съставки, които не носят никаква полза, да се превърне в един от най-разпознаваемите, най-печелившите и изобщо най-брандове в историята? Отговорът е прост. Това е продажна фуния. Какво е продажбена фуния? Продажбената фуния е пътя, по който един човек минава, за да стане клиент. Тя започва с това, че хората изобщо разбират, че съществуваш. Това е вниманието. После идва интереса. Защо този продукт е различен? След това се създава желание хората да започнат да го искат. И следва действието, а именно покупката. И накрая идва лоялността. Те продължават да купуват отново и отново. Кока-кола е един от най-добрите примери за това как работи фунията в реалния живот. Нека да започнем от първата стъпка – вниманието. Кока-кола успява да е буквално навсякъде. Аз съм дете на 90-те години и като се замисля, ние сме израснали с нея. Всеки празник, рожден ден или ако идва някой на гости, е придружен с кола. Аз лично, когато видях моите родители да се прибират с Кока-кола, знаех, че има някакъв повод за празнуване, приятни емоции, свързваха с нещо хубаво. Тогава не се интересувахме какви съставки има, радвахме се, че изобщо ни позволяват да я пием. Даже ни я отказираха с захар, голямо безумие. Но тогава не се говореше за вредите от някои храни и напитки. Имаше си неписани правила. Ако си заслужил, получаваш шоколадово яйце, а на празници се предлагаха натурални сокове и безалкохолни. Но да се върнем към Кока-кола. Една от успешните кампании у нас е с бутилките, ето ги, и кенчетата с написани имена. Всеки иска да намери своята бутилка, да я подари на приятел, да я снима за социалните мрежи. И това е awareness. Хората говорят за теб, без дори да им плащаш. Друг пример е лятната асоциация. Звукът от отваряне на кенче, купчетата лед, горещия ден. Всичко това е внимателно изградено, за да накара мозъкът ни автоматично да свързва Кока-кола с освежаване. И после идва интереса и желанието. Забележете, Кока-кола никога не говори за съставки. Не казват купете си, защото имаме 30 грама захар или кофеин или каквато и да е друга съставка. Те продават емоцията. Те създават Дядо Коледа в червено и бяло, образ, който и до днес всички познаваме. Показват ни щастливи семейства, за които говорих, които се събират около масата. Продават ни приятелство, усмивки, любов, заедност, свързаност, а чрез спонсорства, като например Олимпийските игри или други световни първенства, Кока-кола се позиционира там, където са емоциите на милиарди хора. Резултат: хората започват да не мислят за напитка, а за преживяване, за празник, за момент, който искаш да повториш. На следващия етап идва действието. Кока-кола е навсякъде. В магазина на ъгъла, в вендинг машината, в ресторанта, на стадиона. И когато момента настъпи и имаш нужда от напитка, решението е лесно, защото продуктът е под носа ти. А после идва най-ценната част – лоялността. Червено-бялата опаковка, логото, звукът на отваряне, който всички познаваме, вкусът, който свързваме с детството, с празници, с лято. Това се запечатва в подсъзнанието ни. И дори да знаем, че е вредна, отново я купуваме, защото не купуваме напитка. Купуваме спомени, купуваме усещане, купуваме момент на щастие. И тук идва и най-важният извод, който можем да си направим днес. Ако Кока-кола може да продава нещо, което е вредно за хората, или иначе казано отрова, но го представя като символ на щастие и заедност, тогава какво спира вас да продавате вашите продукти и услуги, които реално помагат на хората и имат стойност? Ключът е в фунията. Създай внимание, изгради желание, води клиента към действие, изгради лоялност. Това е силата на маркетинга. А
Това беше и примера на Кока-Кола и тяхната продажна фония. Ако искате да научите повече и още тайни за маркетинга и как да прилагате тези стратегии в своя бизнес, абонирайте се за моя канал. Харесайте това видео и очаквам да споделите в коментар кой е любимият ви рекламен момент на Кока-Кола. Ще се видим в следващото видео.